Здравейте, и ето го, малко подобреният ни дек. Всичко е червено и черно, както можете да видите. Planeswalker играме с две карти Лилиана. Имаме един T-Bolt, два пъти връзка с Contempt и като цяло целта ни е да изкарваме малки кричъри, ефтини, да ръшваме и да наводняваме борда, за да може да използваме приста Forgotten Gods, за да чистим, да си връщаме Resembling Skeletona, Dreadhot Butcher, ако ни влезе кавалкета в Calamity също може малко да го ръшнем. Джудит използваме за всеки път, когато секрифайсваме да все пак да таргетваме демидж, както и Mayhem Devil. Имаме и Чупакабра, която все да използваме в случай, че трябва да изчистиме някое чудовище, което ни прави проблеми. И естествено 4 феникса, които както и Гътърбонс или Reassembling Skeletona можем да ги съживяваме. И съответно да ги ползваме за секрифайсване заедно с Priest of Forgotten Gods. Нека да видим как ще ни помогне в една обикновена игра. Надявам се, че скоро ще ни намери игра и опонент. Понякога чакането е по 20-30 секунди. Да, сега естествено 20 секунди. И малко започва да става досадно. Намерени. Противника е Зоиди или Зоиди или каквото е там. Добра ръка. Ще имаме проблем с земите, но мисля да пробваме. Да кажем едно хелоу на противника ни. И ето че влезе земя. На следващата ще вкараме Dragon Summit. Добре. Така, този е с хест, директно тръгваме за атака, той ще поиска да го убие и ще ударим веднъж още по противника. Проблеми. Това не е начина на игра, така или иначе. Така, Ракълс, Приста Forgotten Gods. Противника е с зомбите и с вампири, честно казано. Доста интересен дек. Явно ще се опитват да ни удрят. Няма проблеми. Започваме и ние. Секрифайсваме. Удряме по тебе. Така. Всеки път обаче ние ще губиме живот. Резолв. И нека те да не могат да генват живот. Така. Сега няма да създаваме толкън, защото не знаем какво друго ще имаме под ръка. Ай, ще се опитат да го атакуват. Надявам се, че нямат директен ремувал, който да му направят. Да видим, енчантмент и от дяволите. Добре го направиха. Give me all you've got. Така,
Общо взето сме в малко неприятна ситуация. Е, ще трябва да играем по ето този начин. Всъщност него ще го запазяме така, за да не могат да се хилват. Защото за нас е по-важно да не може да се хилва противника, който играе с тази идея. Чупакабрата си свърши работата. След малко ще му влетиме директно с връзката и ние също трябва малко да се хилнем. Не. Нека го подразни малко. Да се притеснява какво се случва. Интересни чудовища. Просто нямам думи. Само че нека им покажем и ние това онова. Няма да атакуваме. Седиме и се и си градиме борда за сега. Интересен противник, между другото. До сега не съм играл срещу такъв борд. Ще се опита да ни атакува с момито, защото може като умре и го блокираме да ни удари за две кръв. Добре, добре. Само че с вратата. Така. Да. Одрянат от тебе, защото не ни кефиш. След това ще вземем още 2 демидж. Но ще само веднъж 2 демидж. Малко се хилваме. И веднъж атакуваме. Често казвам, бих искал да имам нещо, с което да чупя енчантменти. За съжаление нямам. Сега целта ни е да запазим Тибол жив и да не позволяваме противника да намира други начин за хилване. Давай. А тук нещата се случват постепенно, защото противника ще го удариме доста болезнено, а все още нямаме земя за да си вкараме Лиляна. Така, нека да го атакуваме за 8 демидж, да остане на 5 общо взето по този начин. Окей. Добро беше това. Доста добро. Но следващия ход вкарваме Лиляна. И още след ще
Добре, добре. Прецакане. Това доста ни прецака. This isn't your average zombie horde. Impressive, isn't it? И все пак. Rise and shine. Ще трябва да поизчака малко. Ти болт не искам да го оставям на една кръв. Просто... Нека... Но... Доста добре ни го направиха това с... двата феникса. Полакомихме се и си платихме за полакомяването, но... Повече няма да правим така. Good help is easy to find in war. Одраме по тебе. Ти. И ти. Теглиме карти, което е много... Охо, пак ще не... Добре. Хубаво направиха. Доста добре ни изиграха тука, но... Нямаме какво да кажем по въпроса. Феникс. Скелет. И... Много засилена с 2 демидж за всеки случай. Добра игра се получава. О, много неприятно за нашия противник. Защото... определено не е очаквал. Определено не е очаквал това, което аз сега ще направя. И да, стана му ясно къде отиват нещата и следващия ход щях да му разчиста земите и да го размажа общо взето. 50 голд и това беше всичко. Благодаря ви и чао!